Ante. Russian power, check. Не повече да обичаш, че става бяла карта. Върни малко назад. Дай едно важение, му кайна да го дръпам. Върни му кажи да вади едно важение. Как да отида, почих ли съм? Ти ще е интересно на гъдчето. И Russian Power Crypt. Ще го закачиш, ако изплескаме. Не знаем ли, трябва да имаме кукъл пред, бе? Няма. И как няма кукъл? Той погледна и си. Робар. Дай да върнем дома, да си газа да влезе насам. Чакай. Някой път и Russian Power ни бе силна.